Тестото се приготвя, като брашното и маслото се претриват с пръсти, докато се получат трохите. Добавят се захарта и яйцата и се разбърква. Тестото се оформя на топка, покрива се с прозрачно фолио и се оставя в хладилник, за да стегне. Захарта за соса се карамелизира и щом придобие желания цвят, към нея се налива сметаната. Когато карамел се разтвори и соса се сгъсти, се прибавя солта, леко счукана в хаванче. Съдът се дърпа от котлона, добавя се маслото, соса се разбърква и се оставя да се охлади. Ябълките за плънката се обелват, нарязват се на купчета и се овкусяват с канелата, джинджифила и захарта. Добавят се стафидите и галетата и се разбърква. Студеното тесто се разточва върху набрашнен плод на кора, с която се покриват дъното и стените на форма за тарт с подвижно дъно. Излишното тесто се изрязва, разточва се на кора и се слага в хладилник. Плънката се сипва във формата върху тестената кора и се заравнява. Върху нея се налива соса. От останалото тесто с помощта на форма се изрязват звезди, с които се покрива плънката. По желание пая може да се намаже с жълтък и да се поръси с захар. Пече се в загрята на 170 градуса фурна около 40 минути. Охлажда се и се поднася.